Вие сте с Hotspot, колко е Happy Energy Tour, как се казвате? Аз съм Крис, аз съм Дани. Кога ще поздравите днес, момчета? На него всички, които имат Facebook и всички, които са на Coca-Cola Happy Energy Tour. Що всички, които имат Facebook? Ами защото са пичове. А не искаш ли по-добре всички, които пият Coca-Cola? Ами така става. Добре, айде така да го направим. Ти кого ще поздравиш? Ами аз, него, моите родители и всички са ученици. С коя песен? С Криска Дропсън.